Здравейте, приятели! Днес ще ви покажа един страхотен двустаен апартамент за продажба, който се намира в жилищна сграда, много близо до ски лифта на град Банско, между другото. Апартамент се намира на втори надпартенен етаж и е с източно изложение, даже е много слънчев и в момента ще го видим това нещо. Тук имаме един много голям коридор, колко голямо антре имаме, и да започна от складово помещение. Имаме едно малко складово помещение тук, където имаме гардеробче, където са бойлерите и може да си слагате разни неща вътре. А пък отсреща има място за доста голям гардероб или портманто да се направи, така че тук имаме доста голямо място. Айде после ще видим банята, нека да покажем хола. Той е много голям, в момента изгря и слънце. Вижте колко е просторен хола. Апартаментът наистина е огромен. Трябва да кажем, че тук имаме много ниска такса поддръжка. Имаме индивидуални партиди за тока и водата. Това също е важно да се каже. Ето е кухнята, тя така е разработена, стара. Разбира се, вие може да си я пренаправите по много начини, да се сложат още горни шкафчета, но в момента апартаментът се продава така, както го виждате. Тук имаме голяма маса за шестима от масивно дърво. И вижте, тук не знам дали се вижда колко е просторен хола. Нямаме балкон, трябва да го отбележа това нещо. Няма балкон, но за сметка на това имотът е много слънчев. Ето да покажа, в съседство имаме хотел Тамплиер, старото име. В момента има малко облаци, но слава Богу изгря слънце да може да покажем този имот. Наистина хола е огромен, мебелите са стари, но на първо време могат да се използват при нужда. Разбира се, трябва да си ги замените, ако искате. В големия коридор, от който започнахме, имаме доста голяма баня с вана и душ, огромно огледало. Да се дръпна да не... Ето, банята, тя е в перфектно състояние, имотът е в много добро състояние. Може би само едно леко боядисване, защото все пак не е ремонтиран от доста години, но е в перфектно състояние, дори и така както е. Тук имаме пак легла от масивно дърво. Те са две единични събрани в едно с нощни шкафчета от масивно дърво. Вижте, мебелите също са от масивно дърво. Колко добре са направени. Изглежда старинно. Тук може да сложи едно огромно двойно легло без проблем. Ето да покажа скрин с стар телевизор. Вижте колко интересно. Отдавна не бях виждал такъв. И страхотен гардероб. Разбира се, ако това ви е малко, може да си направите и по-голям. Това е изток, както казах, така че до обяд тук ще имаме слънце. Когато грее, днеска се кани да вали, имаме късмет, че в момента малко изгря. Ето да покажа отново големия коридор. Вижте колко е голям, с голямата баня, с вана. Тук имаме място за портманто или гардероб, складово помещение, както казах, и огромен хол. За повече информация ще оставя моите данни на линка под това видео. Като бързо показвам таваните да се видят, няма течове. Ако има, ще се види. Всичко е, както казах, в доста добро състояние. Разбира се, който си го вземе, може да си го боядиса по негов си вкус.